Много хора ме питат защо съм станал учител и дори учениците ми се чудят. Много е интересно човек да работи една професия, която е свързана с това да градиш други хора. И е изключително отговорно. Преподаването наистина е една творческа дейност. Поставя човек в една среда, в която той трябва да обогатява себе си, за да може да си върши работата. И това наистина, което случва и с всички творци, нали? В момента съм на 24 години, преподавам немски език и философия. И това се дължи на факта, че бях заминал в Германия да уча философия на немски език. Завършил съм в Лайпциг. Джон Дюи е един от любимите ми философи. Той е първият човек, който започва да говори за това как едно демократично общество няма как да функционира правилно без една правилна образователна система, която да възпитава едни демократични личности и че тези демократични личности, естествено, те трябва да са независими, свободни. Първото нещо, което ме направи впечатление, когато влезнах в училище, беше колко отчуждени се чувстват учениците от образованието и колко трудно им е да го свързват с света извън училище. Това нещо до толкова много влияе, че те придобиват негативно отношение към ученето като такова. Тоест, те не изпитват любопитство, те нямат интерес в това да развиват собствените си интереси, което за мен е стряскащо. Обяснявам се го най-вече с това, че образователната ни система е доста скована. Не е гъвкава. Аз, например, искам да науча моите ученици на това, което на тях им е интересно. Обаче аз като учител, от друга страна, съм задължен да преподавам това и това и това и това и това. Проблемът в това, че ние нямаме тази творческа свобода. Аз не мога като учител да попитам учениците, примерно, окей, днес какво ви е в главата, какво ви е интересно днес, какво искате да обсъдите, какъв проблем сте срещнали вие днес. И изхождайки от тях, аз да им преподавам концепции като справедливост или да им покажа, окей, някой философ е мислил за това нещо, не си сам в този свят, някой друг е имал такъв проблем или някое друго общество се е срещнало с такъв проблем или преди години се е случило това. И тогава вечер се започне една дискусия, от която самите деца вече имат нужда. Основният проблем за мен е, че някъде там в цялата образователна система се губи нишката между хора, които определят стандартите, учителите, които трябва да преподават стандартите и учениците, които имат някакви техни индивидуални нужди. На Запад, още през 20-те години на 20 век, може би преди това, хората започват да разбират, добре, ученикът не може просто да чете някакви неща, не може просто да не изостява някакви неща. В САЩ, в англосаксонския свят като цяло, тази традиция се различава от източната традиция, може би конкретно руската. Целта, която се поставят хората на Запад чрез образованието, да направи човек колкото се може по-независим, самостоятелен, един гражданин, който може сам да разчита на себе си, да не разчита на други непременно или на държавата. И в този смисъл ролята на учителят е постепенно да насочва ученика, но и да се отдръпва малко по малко. Тенденцията обаче на изток е малко по-различна. Там хората естествено отново виждат какви са качествените начини да се учи, обаче се поставят различна цел. И там целта не е човек да бъде независим, а човек да се впише в колектива и в цялата система.
Днеска искам да си поговорим за парадоксите. Тук сигурно си чули тази дума, но парадокс е... Това са няколко твърдения, които си противоречат по някакъв начин. И просто да дам някакъв пример. Представете си, че Боян пътува във времето назад и решава да убие дядо си. Обаче, това няма как да стане на практика, защото ако той се върне и убие дядо си преди той да е срещнал баба му, той няма да съществува точно така. Това е цялата идея. И парадоксът е това, че ако той не съществува, тогава няма как да се върне във времето и да убие дядо си преди той да е срещнал баба му. Аз не бих казал, че до ден днешен ние сме успели да реформираме нашата образователна система, за да избегнем този елемент. И то е очевидно, защото в нашата система свободата е изключително малка. А няма как ние да възпитаваме едни независими хора, ако самото училище не е организирано на принципа на свободата, на независимостта и така нататък. Трудното в едно средно училище в тези по-крайните квартали в София е по-скоро, че децата нямат достъп до ролеви модели и към тях няма високи очаквания. И децата са свикнали да се справят на минималното ниво и хората да са доволни от тях. Тези деца малко или много се капсулират по краищата на София и много от тях не слизат до центъра, нямат нужда от центъра, а за съжаление в центъра на София е огромната културна среда. Нещо подобно се получава естествено и в малките градчета и селца. Сега начинът, по който аз лично се опитвам да се справям с тази цялата трудна образователна среда, в която работя, опитвам се колкото се може повече неща да изнасям извън училище, извън училищна комуникация с ученици. Аз постоянно им показвам колко много и различни ресурси има в интернет и как те могат да използват тези ресурси, за да развиват което си пожелаят собствено умение. Вятърни мелници и така нататък. Тук не става просто само и за интернет, а да мотивирам учениците ми да участват в доброволчески акции или да участват в обществения живот на училището по някакъв активен начин. Защото това са неща, които носят смисъл. Атмосферата в моите часове, не знам, някои учители може би биха я нарекли хаотична, защото дисциплината за мен не е самоцел. Моите часове са доста по-свободни с учениците, искам те да се забавляват, искам да са спокойни. Може би това не е най-интензивната програма, но както има една немска поговорка, по-малко е повече. Тоест аз искам да съм сигурен, че това, което те учат, наистина са го научили, а не просто е нещо, което се е случило предния час, просто трябва да продължим следващия час, да учим още неща и така нататък. Пак е същото. Какво не го научиш? Мога да кажа, че когато завърша тази година, всички мои ученици ще са наясно какво могат да научат и къде могат да научат да намерят качествена информация в интернет. Тук става въпрос за безплатни университетски курсове, безплатни платформи за индивидуално учене. Аз по-скоро се стремя да възпитам моите ученици да имат желание да учат, да не ограничават ученето си до някакво определено съдържание. Ролята на учителят, според мен лично, е главно да разбира нуждите на учениците си, а не нуждите на стандартите или на системата.